стигнахме Черниче и сега вървим. Само си мислех, че трябва да минем хълма, обаче Лъчо ме успокои с факта, че трябва да отидем от другата страна на хълма, където има още един хълм и евентуално след него ще стигнем на място, къде трябва да стигнем. Да труснеш ми турмиза, айде, няма да идите! Но! Чека! Човек ще се скъсна! Кажа, аз докато стигнем, ще мога да си вързвам обувките право. Това ще са от последните кадри за днес, тъй като започва да се стъмва. Ето го нашия готвач. Мастъра на барбекюто. Този път сме апгрейднали рецептата за квадрацетата, но тях ще видите малко по-късно вътре. Добре, за втори път сме на рафтинг при AdventureNet, като първия ден, понеже всички бяхме много изморени и камерата беше прибрана на много кофти място, не можахме да снимаме много от пътя. Се забравих до устойчивия кейс и не знам дали ще имаме кадри от самия рафтинг, но ще видим какво ще може да измислим. И така, сега отиваме да хапнем и после най-вероятно лягаме. Утре ще продължим сесията. Давай, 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 давай
И така приключихме с рафтинга. И като цяло успяхме да снимем благодарение на ЕПА. Освен барбекюрист съм и виден на... Някой друг кафе. Тая тинджера принцип, аз не знам, ти... трябва да е бяла. То принцип беше, да. Обаче вече е черна. Това работи, нали знаеш? Не, не прежи се. Рафтинга, най-вероятно вече сте го гледали. Не паднах нито веднъж, но съм горда от себе си. Какво за станало като тъжен 13 годишен в Фейсбук? Живота е труден. Ти снимала, не? Ами, идва края на нашето пътуване. Сега ти ще го спрем. И ще го снимем пак. Ще изрежеш и ще добавиш после нещо, защото... Да. Карти билети за проверка. Така. Пътуваме наобратно. Да, може да съм излязла малко навън, да не мога да останете, защото лучше много да снима. И като цяло това беше всичко от нас за тази вечер и за предната и за по-предната. И до следващия тип, когато очереш да качи, може би след 3 години и половина, тъй. Ако евентуално реши. Ето, виждате? Как ме тръгнат? Ай, махай се! Даваме, на мен беше супер забавно. Сега с малко ще излязат с тези тримата. Добре, няма ги. Пропуснаха да кажат нещо. Най-важното нещо е да се абонирате за онзи канала, защото трябва да има повече последователи, които да гледат как се ходи на рафтинг. Знаете ли после като не снимаш за твоя клип? Да. Други, аз тя реално тя ще има. Значи искам от сега канала да се казва Лучо Петков и Памито. От днес нататък. Памчето. Да, памет 23, но устройва. Щом ще са нашите последователи вече. Това е всичко от нас за този уикенд. То не е спрял. Не е спрял. И все още не е спрял. И с този последен клип мисля да сложа край на това цялото нещо. Ходете на рафтинг и повече движение. Чао!